Поредната голяма глупост от страна на продукцията спрямо играчите, до кога ще продължават да ги измъчват и да се гаврат с тях? Това, което направиха този път е недопустимо и преля чашата. Радо ли е най-големият мъченик този сезон? И какво е моето обективно мнение за ситуацията в племето на силните? Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново с мен OutcastBG в това видео, в което ще се опитаме да разгледаме първите два епизода от седмицата, да видим всичко, което се случва, да анализираме детайлите и да си поговорим откровенно какво се случва в този сезон, дали е успешен, кое е хубаво, кое е лошо и така нататък. Много ви благодаря, че сте с това видео. Ако харесвате това, което правя, може да се абонирате за канала, да харесате това видео или да дадете коментара си за най-интересните и важни неща, които се случват. Разбира се, ако искате още повече да подкрепите канала, може да го направите. Обдолу в описанието има линк към Revolut, чрез който може да спонсорирате това, което правя. Разбира се, може да станете член мембър на канала, като така потенциално ще имате скоро време, надявам се допълнителни неща, допълнително съдържание, което да ви предложа или като цяло еднократно с Super Tanks. Много ви благодаря за подкрепата, за хубавите думи, особено в последните видеа виждам позитивни мнения спрямо нещата, които си говорим и се радвам, че наистина това, което правим ви харесва. Ще започнем разбира се с така и не спиращата, не затихваща тема, а именно за Радо и жените, какво се случва там. От днес се променят всичко, начина на игра и на всичко. Край! Стара Радо приключи. Може ли да се толкова безсърдечни към мен? Честно. Мисля, че отново твърде много драматизира този човек, но пък разбрахме, че това е част от неговия образ, той си е такъв, аз вече не се изненадвам на тези неща, не ме очудва, а и все пак съм той в много кофти положение. Ще се опитам да бъда максимално обективен и да гледам нещата отгоре, безпристрастно, без да имам фаворити в тази битка. За това ще ви кажа какво е моето мнение като страничен наблюдател, защото виждам, че има много дискусии и полемики в коментарите на последното видео. И ще се радвам да разбера вашето мнение. Какво мислите? Наистина ли толкова несправедливо се държат с Радо или това е част от играта? Сега, едно нещо, което той каза, с което аз не съм съгласен. Той каза, че това е реалния живот, това не е просто една игра. Аз не съм съгласен. Това е игра, Играта се играе по тези правила, това не е реалния живот и ти може да бъдеш един в реалния живот и да бъдеш друг в играта. Може в реалния живот да си най-добрият човек, най-широко скроения, но в а, игри на волята или във всякаква такъв тип социална стратегическа игра, просто да бъдеш безкомпромисен, безкруполен и да ти се получава играта, да бъдеш стратег. Аз не виждам абсолютно нищо лошо. И хората трябва да правят разлика между двете неща. И а, той не го прави. Той е приел твърде навътре нещата. До някъде го разбирам, защото когато си затворен в а, тази изкуствена среда, когато си отделен от семейството си, от всичко с което си свикнал ежедневно, ти буквално влизаш в матрицата, ставаш част от нея и го приемеш. Хайде си, Чао, чао. Ча. Дори видяхме на лаптопа на Каролис, членовете на племето се чувстваха и изглеждаха сякаш някой е умрял, но пак това идва от този психически феномен, когато ти си отделен за определено време, когато ти си изолиран от нормалната си среда, в която живееш всеки ден, ти започваш да виждаш това ежедневие за пълната истина. Все едно няма нищо друго отвъд. Така че да, несправедливо е това, което се случва, но пак казвам, това е част от играта. Добре се получава, в смисъл вървим по пътя, по който сме тръгнали. мен ми улекна нещо малко. Да. Да. Щеше да дойде с горошове и ще да стане интересно по Точно. Видяхме, че на жените им легна, за това, че Каролис не се връща, но според мен не бива да е така. Редно е да започнат да мислят какво да правят по-нататък в играта, защото в момента има само един мъж, който могат да номинират, това означава, че на потенциална номинация ще трябва да се разкъсат сами жените и тогава може да стане наистина страшно. Много зависи как ще се случат нещата, дали някой ще се предложи, защото ако не се предложи, буквално тяхната коалиция може да се срине и да станат вътрешни несъгласия. Както сме видяли, че потенциално тези четири жени може да се получи това нещо в началото, преди да се заздрави тяхната коалиция. Видяхме, че малко трудно вървяха нещата, това може да се върне и дори да стане още по И Имам чувство, че те просто не мислят твърде напред в играта, просто гледат стъпка по стъпка, не се опитват да предвиждат какво потенциално може да стане, а трябва да го направиш в тази игра. Трябва да си, както се казва, изплетеш кошничката, да си подготвен, да си събрал за зимата, за да може потенциално, когато стане трудно, да гордо, да знаеш какво да правиш и да реагираш максимално бързо. Днес бях много откровена с Радо. Грешката е то, че ти и аз допуснахме това с Точно така. В момента, в който той се намира така ме е потикна на това откровение, единствената, която показа малко жал, малко състрадание към Радо, беше Силвия. Поне на синхрон, видяхме, че тя каза тези неща. Дори малко по-късно видяхме, че те двамата си говореха. Тя се държеше човешки. Също и той ме знае, че се говори с нея. При че. В един период от играта те бяха буквално най-големите врагове или поне Радо много се дразнеше на Силвия. Според мен това е изключително хитро, точно и умно. Макар че в началото да я укорявахме за това, че нейната игра не беше достатъчно социална, не беше достатъчно адекватна, тук, според мен, прави правилното нещо. Искаш да успокоиш Радо, искаш да му дадеш надежда, сили, ти не искаш той да се отчаива. Ти не искаш човек, който да е готов да саботира, особено а, потенциално, когато може да има разпад на едно от племената. Ти искаш човек, който горе-долу да е спокоен, да има самочувствие. Единствения начин, който да го направиш е просто да говориш с него, да се опиташ да го успокоиш, да го привлечеш към себе си, да му бъдеш опора, когато му е трудно, защото наистина виждаме този човек останал сам той имаше хора около себе си, имаше мъже на които да разчита и в момента е сам и това го срива изключително много, така че според мен правилната стратегия не е да го риташ сега в момента, когато е паднал ранен и контузен, точно обратното да му подадеш ръка, защото потенциално това може да ти помогне по-напред в играта. Каролес сам малко или много се е поставил в ситуацията, в която беше. Всеки от нас трябва да си поема последствията от действията. За разлика от нея, пък Виктория изглеждаше абсолютно безкруполна и безкомпромисна, въпреки че потенциално тя можеше да играе с Каролис в началото на играта, ние видяхме, че те имаха много разговори заедно, тя трябваше да вземе решение, дали да е с мъжете или с жените, но тук показва абсолютна безцеремонност, въобще не е пука за Каролис, ние е тъжно, виждаме, не разбира дори останалите, защо го приемат толкова навътре. Което е много интересно за едно реалити предаване. Ако бъдем обективни, ще го кажа отново. Да, тя е дразнеща като образ с тези си думи. Изглежда много нагова при положение, че тя го е махнала и сега по никакъв начин да не съжалява. Но, смятам, че това предаване има нужда от герои като нея. Има нужда от хора като нея, за да е по-цветно, за да е по-разнообразно, по-интересно. Разбирате ли? Ако няма на кой да се дразнат хората и да хейтят, то... Предаването ще е твърде скучно. Представете си как 30 героя влизат и просто играта им е абсолютно еднотипна. Не това няма да е интересно. Точно обратното. Сега, когато виждаме различни типажи, образи, характери, много по-яко е, много по-интересно е. Да, знам, че много хора я е хейтят, но пък аз искам и се радвам да видя злодеи в тази игра. Хора, които играят така безцеремонно, макар че съм съгласен, че а, тя не е достатъчно обективна. Все пак. Част от играта е да се номинират хора и да има коалиции, така че според мен няма абсолютно нищо нередно в това, че жените са се събрали да играят заедно. Да, факт е, по-слаби са физически, никой не твърди обратното. Да, жените са по-слаби физически от мъжете, това си е доказано, това си е физика, никой не спори, но все пак те могат да компенсират потенциално с тази коалиция, с разум, с хитрост, с стратегия и в това няма нищо лошо. Няма как да укоряваме жените, че играят по този начин и че това е нечестно при положение, че играта го позволява, правилата го позволяват. Трябва да сме обективни за това нещо. Да, не изглежда справедливо, не изглежда честно, със сигурност, кароли се по-добър на арената от жените, които са останали в тяхното племе, но какво от това? Пак казвам, тази игра не е само физика, аз твърдо го вярвам. Тази игра има и разум, има и стратегия, има и социален фактор. За това има. Племенни съвети, на които се номинират тези хора. Ако нямаше, то тогава окей. Наистина, най-силният на арената щеше да печели, постоянно да играят някакви игри, но ние знаем, че и за зрителя това не е интересно. Единственото, което ме притеснява, хем от коментарите на Радо, хем от мненията в интернет пространството е да не се навъдят твърде много ред пилари, които да кажат ето виждате ли, вижте жените колко са жестоки и куравосърдечни, на тях не им пука, това не е честно. Това не искам да го виждам, защото играта е такава. Не знам какво биха искали тези хора. В игри на волята да влизат само мъжели, така ще стане ли играта по-интересна? Не, аз не смятам така. Играта е цвет на пъстра е интересна, защото има толкова много различни образи. Има битка между половете и това е съвсем в реда на нещата. Нека да сме обективни. Нека да оставим пола. Ако оставим пола, кой ни харесва и така нататък, трябва да признаем, че жените играят правилно стратегически. И да не ни харесва, това се случва. Не знам дали днес ще се получат нещата с капитанството, но когато човек иска нещо, не виждам причина да се отказва. Абсолютно непонятно за мен. Миряна отново драпа с зъби и ногти за това капитанство. Не мога да разбера защо чак толкова много се го е навила на пръста и иска да бъде капитан. Абсолютно тези два гласа няма как да я е спасат от номинации и от съвет. Въпреки, че да кажем, че с Малвина биха могли да играят заедно. Все пак аз не смятам, че това ще се случи. Малвина много лесно може да бъде придърпана от мъжете. Все пак ми харесва и се радвам, че се опитва да играе социално, не се отказва, борбена е, уважавам това нещо. Но не е достатъчно обективна, няма правения поглед над ситуацията. Ето и тя образ, който мен лично ме кефи, просто защото е злодей, защото е дразнител, защото в този сезон, в който поне според мен няма големи герои, няма хора, които да се откоряват като супер силни, супер харесвани, както в предните сезони бяха Фифо, Гого, други големи образи, Мумчил и така нататък. Този сезон аз не виждам такива силни образи. Но поне имаме злодеи и дразнители, като Миряна, като Виктория, като някои от останалите. И това е в реда на нещата. Вярвайте ми, много по-скучен ще е сезона, предаването, ако няма такива хора в реалититата, ако няма злодеи в филмите. Те правят това да има смисъл филма и да е интересен да има противоборство. Но имам чувство, че този сезон съм станал доста по-толерантен към безкруполните, жестоките играчи, към дразнителите. Точно заради това, че няма един изявен герой, който да се отъждествим ние като зрители, да кажем да, това е човека, който е нашия фаворит, и когато някой да го предсака и, и ние да се ядосваме. Не, поне този сезон се опитвам да съм. Колкото мога по-обективен? Да, имам, разбира се, своите пристрасти. Да, има хора, с които не съм съгласен и с тяхните действия, но все пак се опитвам да гледам и от двете гледни точки. Така че, Мириана, ми харесва, че все пак се опитва, бори се. Да, най-вероятно, тя осъзнава, че не е най-силната, въпреки че иска да бъде пратена на капитанска, но пък крайна сметка, ако си срещу други две жени, защо и потенциално да не ги победи? Особено ако има пъзел, защо да не се пробва? Тя е там за това, все пак това е нейната игра. Тя заслужава да я изиграе на Макс. Аз съм сигурен, че тя няма някакви иллюзии, че може да спечели предаването или че може да отиде на финал. Тя просто играе колкото може и не се отказва, което е окей. Okay. За мен е за адмирации. За мен е смешно, че Мирена за пореден път иска капитанството. Мирен, че ще уважа твоето искане. Ще си дам моя глас за теб. Все пак Добрин беше избран за капитана, но комичното и забавното в тази история беше, че самия Добрин, самия капитан реши да й гласува доверие и, и даде а, глас, вод за нея, тя да бъде капитан. Разбира се, това беше просто пародия, той се опитва по някакъв начин да я скастри, мисля, че по-скоро я изгаври по този начин, отколкото да й даде а, някаква мотивация за по-нататък. Видяхме на синхроните, че той няма абсолютно никакво намерение да и дава капитанство, никога дори бих казал, така че този вод беше по-скоро про форма и някакси просто да се изгавери с нея. Това подкрепям Калян, друга ценица да ни бъде капитан. Гешев пък продължава да се мази на Калуян за това да бъдат заедно, да бъдат коалиция и най-вероятно ще успее. Затова и гласува за него, но останалите масово избраха Микяй за капитан а пък дори самия той обвини Борисенко, че се мазни Гешев, което е малко странно при положение, че той прави абсолютно същото нещо. Не знам какво да кажа. Все пак Гешев доскоро беше в добрата позиция, сега в момента е в неизгодна, но малко по-късно ще видим всъщност нещата ще се обърнат много скоро. Очаквано пък силните дадоха шанс на Поли, според мен да се изложи. Не я виждам горката в тази капитанска битка, по никакъв начин не смятам, че ще има шанс да спечели, да не говорим, че тя въобще не е лидер, но в крайна сметка разбрахме, че това племе са се разбрали да си мине капитанството през всеки, така че съвсем логично се случва. Териториалната битка беше изключително интересна, на първо място видяхме на трасето. По принцип, знам, че мога да я избутам, но не ми се рискува защото аз в края на седмица трябва да имам сили за битка за в формат. Честен съм пред вас. Радо реши да се пусне при преминаването си на отвесната стълба, за да може да се запази да не се контузи потенциално на елиминация. Вие какво мислите за това негово решение, за този негов ход? Саботира ли или всъщност това е най-логичното нещо? Ако трябва аз да кажа обективно, аз го разбирам. При положение, че са те унеправдали по такъв начин, че потенциално те пращат и ще те пращат на елиминации, че най-близкият ти човек е отпаднал, със сигурност ти си демотивиран и искаш да мислиш само за себе си, не искаш да дърпаш неблагодарно племе в твоите очи напред, по-скоро искаш да съхраниш себе си. Така че аз мога да го оправдая в този случай, че е егоист. Проблема е обаче, че когато някой остане изолиран, както е той, е склонен да направи точно това. Може по-лесно да саботира, той е демотивиран, не се вдига, не вижда смисъл да се бори за племето си. Затова, дори когато се правят ходове, трябва да се внимава как се правят, да се опитат да го правят максимално леко, меко за останалите, да не наранят чувствата на някой, дори на супер чувствителния Радо. Все пак му прави чест, че той не саботира тази битка, игра си до край, не се отказа, дори до голяма степен смятам, че той изнесе много с бутането на този сал. Така че за мен а, това не беше никакъв саботаж, но да, разбирам го, нормално е да се опитваш да се запазиш при положение, че другите не са те оценили. Силните като цяло имаха огромни проблеми на това трасе, започнаха с куките, после пък с избутването на сала на лодката. Абе, въобще като цяло никак не им върви без мъже и това е най-нормалното и логично нещо. В миналия сезон го видяхме, че женското племе почти не на резиденция. Нормално защото тези игри за територии са много комплексни, физически, изискват мъжка сила. Когато тук я няма, няма как да отидеш на резиденцията. Но ми хареса Силвия. Трябва да дам наистина своето уважение, респект към нея, защото тя пое отговорност, прояви се, видяхме мина тази отвесна стълба няколко пъти, буташе наравно с мъжете. Наистина, ето това е силната Силвия, която искам да видя, която съм свикнал да виждам в, в, в такива игри и в такива предавания. Микяй пък имаше огромната преднина на този пъзел, така наречения рул, който всъщност, благодарение на една от най-активните потребителки на BG мама разбрахме, че не се казва рул. Руля е нещо съвсем различно а се казва штурвал или по-скоро нали, колелото, с което се върти а, и се управлява кораба. Но имаше тотален крах от страна на Микяй на, на този пъзел. Другите две племена видяхме, че бедстваха, бяха супер бавни на трасето, но въпреки това успяха да наваксат, първо ги изравниха, след това поведаха, първо Добрин успя да го изравни и го победи, а после дори утре изоставащите силни го настигнаха, Просто на този човек пъзелите не са му сила. Това трябва да го кажем. Той е толкова добър, комплексен, силен. Виждаме как играе на арената. Но просто пъзелите не са за него. Не знам кой защо го сложи на този пост. Да, разбирам, защото в лодката е по-лесен да се бута. Неговите килограми не са толкова големи, както примерно на Гешев. Но все пак пъзелът ти е толкова ключов елемент. Ти не трябва да го подценяваш. Това ти е последния елемент. Затова там трябва да се сложи най-сигурния пост, защото ако забиеш там, както се и случи, буквално цялата ти игра се предсаква. Той имаше такава хубава, удобна преднина, просто не знаеше как се реди този пазел, изпадна в паника, което е нещо нормално за всеки, когато не му се получи. Каквато и психика да имаш, вижте, той е световен и европейски шампион. Той има психиката. Просто в такава ситуация, когато се закучиш, ти блокираш изцяло и аз го разбирам за съжаление, наистина той е в кофти позиция, но не може да си силен навсякъде. Но интересното е, че тази година, за разлика от някои от другите предни сезони, в които редяха двама човека, тук само един единствен човек трябва да е на този пазел. Няма право да му се подсказва, видяхте колко строги бяха от продукцията. А и също така ми се стори, че нямат право да се сменят, защото най-вероятно ми каящяха много бързо да го сменят. Да, може да има критики, но аз мятам, че това е правилният начин. Точно така трябва да се прави. Когато сте гласували доверен един човек, той трябва да си остане. Не трябва да има подсказвания. И а, трябва да бъде оставен само този човек да си сглобява нещата и да се бори с този пъзел. Така е справедливо, така е честно. И така на практика, ако направиш грешка, тя ще има тежа, защото представете си да сгрешиш нещо и да може да му подсказваш, примерно, или веднага да го смениш. Абсолютно по този начин става нечестно пък за другите, защото си взел грешно решение. Точно това е в началото. Стратегията е най-важното нещо. Ако си я изготвиш правилно, ще ти е по-лесно навътре. Ако объркаш някой пост, както при тях, то трябва да си береш плодовете от това нещо. Грешен ти е, не ти е правен. Отвътре навънка се решава. 20 пъти съм ти го казал, де? Дори видяхме обаче, че наказаха Микяй с цели 4 минути заради това, че Гешев си изпусна нервите. Буквално този човек не го свърташе на едно място, защото той знаеше как да нареди пъзела, знаеше го тактически. Просто да гледаш този крах в момента, в който ти знаеш как да оправиш ситуацията, наистина е много тежко и... До някъде го разбирам защо се изпусна нервите, но по този начин той със сигурност навреди на себе си, на племето си. Трябва да се опитва да бъде малко по-спокоен. Аз не знам как този човек тотално се обърна на 180 градуса. Стана различен човек. Беше толкова спокоен в началото. Обран, калкулиран за всяко нещо, докато сега е наистина доста подразнен. Видяхте как той се изпусна нервите срещу човек, който беше в неговата коалиция, които бяха братя, подкрепяха се а сега буквално се дразнат един на друг. Много е жалко това. Това, което се случва в момента на арената, е абсолютно обидно за състезанието. Ако след тези 5 минути нито Микяй, нито Анджела не са наредили пъзела, последствията и за двете племена ще бъдат сурови. Но най-голямата простотия, най-големия шок за мен, това въобще не го бях очаквал. Вече толкова сезони, 5 на брой, гледаме какви ли не глупости простотии, но това тотално а, преля чашата, продукцията изплиска легена. Как е възможно? Димо заплаши двете племена, че ако не решат пъзела до 5 минути, последствията за тях ще бъдат сурови и за двете племена. Двете племена ще попаднат на блатото. Не мога да повярвам каква е тази глупост. Наказваш ги, защото им е трудно, защото си ги затруднил, защото не им дава шанс. Видяхме, че да кажем силните бавно минаваха трасето но на пъзела не им отне чак толкова много време, че да ги изкастарате по този начин. Че, че дори използваха някакви такива високопарни думи, като че това е неуважение към играта, че е тотален срам. Не, тотален срам е вашето поведение. Как е възможно отново да се опитвате да предсаквате вашите играчи? Ето защо аз казвам толкова много, че трябва играчите да играят срещу продукцията на първо място и след това срещу другите играчи. Ето виждате как ги прецакват, без да заслужават това нещо, поне според мен. Не знам, не знам какво се случва с тази продукция. Да не би да видяха, че става 4-6 часа и не искат да плащат извънреден труд на работниците, които са там, на снимачния екип. Пълна глупост. <клъква> Все пак Анджи някак си успя да сглоби този пъзел в рамките на времето, което беше дадено и се получи със сигурност може да го кажем един от най-срамните пълни обрати в историята на Игри на волята. Голяма грешка от страна на дръзките, но смятам, че те колективно, чрез взимането на това решение да поставят Микяй на този пост, се предсакаха сами. Но последствия ще има. Силни, вие спечелихте стопанството, но тази седмица дажбите ви ще са наполовина. Наказанието за тези 75 минути, загубени на пъзела, е вашият огън. Въпреки че играта успя да приключи, видяхме наказания и за двете племена. Не мога да повярвам как това нещо е възможно да се случва. За силните, които въпреки а, предупрежденията успяха да си наредят пазела им намалят дажбите на половина, а пък на дръзките им взимат огъня. Това е абсолютна гавра, това е тотална наглост от страна на продукцията. Не мога да разбера защо по такъв начин ти си предсакваш героите, които правят сезона ти интересен. Само заради а, малко, както се казва, слава, само за да може малко да се изпише за това нещо, колко шокиращо е, не го разбирам, честно ви казвам. Не го разбирам. Когато ти си една сериозна продукция, трябва да искаш играчите ти да се справят добре, да са доволни. Не казвам да ги храниш винаги, но не може ти буквално почти нищо да не им даваш, да мизерстват и въпреки това да ги наказваш още повече, да им взимаш храната на половина и да им взимаш огъня. Това си е абсолютно престъпление, но най-жалкото и тъжното е, че просто играчите няма какво да кажат срещу това нещо. Видяхме преди няколко седмици, пък отнеха на Друго племе е а, възможността да се храни на резиденцията, което отново гавра. Ето и сега го виждаме това нещо. Докато не спирате да подписвате такива договори, скъпи играчи, да, ще се гаврат с вас, за съжаление. Но за мен това е абсолютно недопустимо. Много съм критичен и се надявам това нещо, част по-скоро да се промени, да започнат правилата да бъдат консистентни, а не да си нагласят нещата така, както искат. Примерно, бавят се малко повече, отколкото те смятат заредно, веднага ги наказват. Ами добре, правете като острова на стоте гривни. Дайте им едно време, в което те трябва да се вместят. Контролно време и след това да стане нещо друго. Защо ги наказвате? Все едно са някакви е, долни животни, такива, които не заслужават нищо. Не мога да го разбера това нещо. Сякаш нарочно не искат да спечелят. Трудно им на хората. Какво да направят, че в случая пазела ги затрудни? За мен не е никаква гавра с играта това. Това е гавра с играчите, която трябва част по-скоро да спре, да има ини ясни и точни правила за продукцията и няма да спрем да мрънкаме, докато това нещо не се е случи. И ще си поема отговорността и ако евентуално отидем на съвет, искам да бъда номиниран, от сега ви казвам. Втори, кой ще бъде? Все пак ми направи добро впечатление, че Микяй призна грешката си и пожела да бъде един номиниран достойно. Но за геше видяхме, че това явно не беше достатъчно. Той продължи да налива, да напада, да го линчува вербално, така да кажем. За мен е разбираемо, защо си ядосан, особено геше, в който има нужда от храна, ресурси. Но това е излишно. По никакъв начин няма да помогне на теб, на племето и като цяло. На, на вас като единици да продължите по-напред и да сте по-успешни. Не по-скоро ще внесе смут в племето и ще настане хаос. Просто, че си бил дразнител не само за. Извинявам се, за нас жените понякога. Ага. Защото е факт. Много интересно, Виктория намекна, че Радо е дразнител не само за жените, а е бил дразнител и за някои от мъжете. Да, факт, ние видяхме някой синхрон на Каролиза, в който той каза, че се дразни малко на Радо в някои определени моменти, че го напряга но е доста неподходящо, честно казано, в този момент, когато е паднал, ти да го нападаш и да го риташ по този начин, и без това човек е отчаян, и без това няма никакъв живец в него, защо го правиш, по-скоро си навличаш гнева му и по този начин си създаваш един нов враг, нямаш нужда от това нещо. Имаш нужда по-скоро да се опиташ да спутиш племето. Това са абсолютно излишни нападки от страна на Виктория, трябва да го кажа. Два гласа ще решите нещо. Знаете много добре, че този въпрос е много важен. Седнеска е за Добрин Микяй и Поле. Но една от интересните теми и казуси, които бяха повдигнати на въпрос. Вие, ако бяхте на място на жените, бихте ли пуснали капитанство на Радо, за да се радва, както се казва? Защото и без това той няма шанс с тези два гласа да обърне нещо. Просто за някакво негово самочувствие. Или по-скоро не както направиха жените. Сега разбирам ги, ако наистина, както казаха жените, както и Радо потвърди, са се разбрали, всеки един от племето да мине по един път, капитан. Така че разбирам защо потенциално искат да го повторят и дават на някой друг. Но пък, в крайна сметка, ако това му даде нови сили, ако го мотивира да остане силен в племето си. Защо не всъщност? Не тези два гласа не биха натежали по никакъв начин. Дали има един, дали има два. Да, окей, има грошове, но все пак той може да избере само един човек при положение, че е срещу четири жени. Тяхните четири гласа тежат. Разбира се, нещата се променят ако потенциално една жена изгори в тази елиминация. Ако след това дойде някой от блатото потенциално, така станат двама мъже срещу три жени и те държат капитанството. Да, окей, има го това нещо. Но все пак аз не смятам, че Радо гледа толкова напред. Той искаше просто да защитава честа на племето си и дори това не му беше дадено, което наистина го срина още повече. Горкия той, но такава е играта. Безкомпромисна, жестока. Това са част от правилата, отново пак казвам. Ей, до тук ми е дошло от Радо, не мога да го слушам вече. Той просто разваля настроението на всички ни. А Виктория видяхме, че дори се ядосва, че Радо разваля настроението в племето, което Признаваме твърде нагло, наистина. При положение, че вие сте го предсакали по този начин, че сте махнали най-силния му човек, че сте ги пратили двамата да се бият, да казваш, че се дразниш, че някой друг разваля настроението, просто <съща> не е окей, okay, разбирате ли? Това е твърде крайно. Това е твърде злодейско от страна на Виктория. Но да, нека пак да кажем, да бъдем съвсем обективни. Ако се абстрахираме от пола, от това кой какъв е, смятам, че стратегията на жените е съвсем правилна, логична до тук. И макар, че играят безкрополно и жестоко, точно така трябва да се направи. Да, съгласен съм, на арената са слаби. Точно за това трябва да се опитат да използват стратегия, мисъл и другите си силни страни за да могат да компенсират това нещо и да ходят по-малко на арената. Ако си по-силен и би побеждавал повече хора, няма толкова голям проблем да ходиш на арената, но в случая за тях това може да е фатално и те просто използват тази стратегия. Битката приключи! Капитан Добрин размаза конкуренцията! Добрин видяхме, просто ги уби на тази капитанска битка и се доказа наистина като един от най-силните и комплексни на подобни силови трасета. Наистина е много добър този сезон той на тези трасета, щом успя да победи и Микяй, дори го остави с една обиколка назад, Поли беше почти с две. Много, много е добър, добрин, силна заявка дава и определено останалите трябва да внимават с него. Кого ще плениш? <съкък> Капитана на силните Пелипенко! Или капитана на дръските Микай. Неговата награда беше потенциално да плени един от двамата. Абсолютно ясно беше на всички, кой ще плени всъщност. Много жалко, че отново разбутват отборите, но горе-долу сме свикнали да има такова капитанско открадване в една от седмиците. Така че горе-долу не е толкова страшно. При положение, че това го има всеки сезон. Играчите могат да се подготвят за това. Съвсем логично, пак казвам, той взе Микяй, барабар с грошовете му, разбира се, това беше един силен довод за да избере него. Доста тежко за самия Микяй, защото той отива на съвсем ново място, те първа трябва да прави нови коалиции, колкото и да е социален играч, ще му е трудно да се внедри някъде, а и за неговата коалиция също е много тежко. Просто защото той беше човек, който държеше тази коалиция заедно. Той държеше маги, Павел, а и Борисенко, просто той ги обединяваше и сега без него имам голямото усещане негативно, че те ще се разпаднат, че павката ще е пътник, но да видим те първо какво ще става. Матриархата, откакто е на власт, момичета са капитани, нямаме нито една победа на капитанската битка. Нито една. Радо отново е бесен, че са загубили капитанската и буквално не пощади нито една жена. Буквално си насоли всяка една от тях, колко зле се е справила на капитанската си битка. Не знам, все пак това е игра на волята. Трябва да има и жени, и мъже. Имам чувство, че този човек ще приеме само единствено мъжете, само единствено тези, които са силови мъже. Но аз не смятам така. Тази игра трябва да е за всички. Не смятам, че трябва единствено и само професионални спортисти от, като на кълъп от един калибър да минават в тази игра. Просто защото, пак казвам, няма да е интересно. Най-интересното е точно това, че има Хора от различни спортове, различни физически подготвени, стратегически, социално, на и така нататък. Аз мятам, че тази игра може да бъде спечелена и от а, играч, който не е чак толкова физически и да разчита само на мускулите. По-скоро тази игра може да се спечели от някой, който е издържлив а защо не от някоя жена? Виждаме, ако се върнем назад, Андрей, примерно, не е най-мускулестия, не е най-силовия играч и атлет. Беше побеждаван на силови трасета, но въпреки това, той спечели сезона си, смятам, съвсем заслужено. Така че, има един баланс и смятам, че е интересно да има различни типажи играчи от различни спортни прослойки, които да защитават uh, своето и няма нищо лошо да има и жени. При битката за връщане на един от блатните видяхме отново тази битка на кръста, която малко ми писна да я гледам. За втори път я виждаме този сезон. За съжаление, веднага когато я видяхме, ни стана ясно, че Димитър няма абсолютно никакъв шанс срещу тези момичета на тази игра, защото той е по-тежък, има по-големи ходила, много по-трудно му е на него в тази игра, но, за съжаление, такова е продукцията определя какви да са игрите. Анита видяхме, че отново победи и се завръща, като със сигурност Гешев ще бъде на седмото небе. Играта му изключително много се отваря по този начин, макар че тя да избра да влезе при храбрите. Смятам, че това е изключително удобно за нея от една страна, защото тя така може да развие социалната си игра, да разшири коалицията си, също така, дори съвсем стратегически, остана разделена от Гешев, не се върна веднага при него, за да могат по този начин те да контролират две различни племена, две различни коалиции когато се съберат да им е по-лесно. А и също така тя да е сред свои. Както виждаме в момента при Храбрите, голяма част от играчите са от Блатото, тя ги познава много добре, свикнала е с тях, има им доверие. И със сигурност така ще и е по-лесно да сформира тази коалиция. Така че абсолютно правилно решение за нея. Това беше шок за останалите, а за мен е изненада, може би положително. Гешев, Гешев няма никакви емоции, той гледа само стратегията. Виждаме Гешев, който е тотално безкруполен към загубата на Микия и по никакъв начин не показа емоция, не трепна, не мръдна, но в крайна сметка в тази игра ти трябва да използваш възможностите си и да, това е шанс за него да пробие потенциално, защото един от, от срещната коалиция, макар и доскоро бил в неговата коалиция, били заедно братя и така нататък, вече го няма и ти може да горе-долу да вземеш някакъв контрол в играта. За мен като зрител е кофти наистина, че чак толкова бързо, нелогично се обърна неговата игра, че от приятели станаха врагове, но така е решил Гешев. И в крайна сметка ние като зрители можем само да наблюдаваме, да анализираме и да казваме нашето мнение дали това е правилното нещо. На този етап, при тази хаотична игра, в крайна сметка ние няма как да кажем дали това е било правилно или не. Смятам, че много скоро ще се разбере, но аз все още твърдя, че един такъв ход е изключително опасен по този начин да се обърнеш, но знаем защо го направи само и единствено е Анита, неговата близост с нея, неговите коалиционни оговорки с нея, а дори дочувам в интернет пространство, че едва ли не си си били близки семейства, така че ето потенциално такива познанства от навън могат да те бутнат още повече. Буквално това може да бъде един воденичен камък, който да те дръпне надолу във водата и ти да се отдавиш благодарение на него. По-добре да влезеш без да познаваш хора, без предварителна коалиция, да играеш там играта както си е. И нито една от нас няма да е пътник, най-вероятно. Миряна, виждаме как пък си прави сметки без крачмаря. Успокоява се, че друг ще бъде пратен, стан, защото е говорил срещу Анита. Но пък аз си мисля, че точно една от двете, Малвина или Миряна, ще бъде пратена на Блатото, за да може да улесни своите доскорошни колеги от Блатото а и да не отслабва племето си. Ние видяхме, тя направи точно така, когато влезе при а, дръските. Сега ще направи абсолютно същото нещо, така че една от двете жени е пътничка. Играете за спасението на цялото си племе! Екшен! Но голямата изнада е, че в следващия епизод ще видим играта за спасение на едно от племената. Едно от тях ще бъде разпаднато и ще трябва да се присъедини към другите две. Кога дойде и това време, много бързо наистина. Интересно е, че в този епизод няколко човека видяхме, че се изпуснаха точно, че очакват тази игра за разпадане на едно от племената. Не знам дали им е било почушнато, не знам дали защото горе-долу всяка година по това време се случва, но със сигурност, гордо играчите и племената са подготвени за това нещо. Да видим дали някой ще саботира, да видим какъв ще бъде избора на играчите и кое от двете племена, което ще остане, ще бъде по-силно. На мен наистина от тук нататък, от този етап, от тази фаза на играта ми става изключително интересно, защото наистина това е заключението. Тук ще си покаже кой как е играл, кой има по-добрата социална и физическа игра. Благодаря ви изключително много, че отново бяхте с моя анализ на игре на волята. Останете с всичко, което те първа предстои в канала. До нови срещи с Outcast BG.